9 години затвор за убийца на Милен Цветков, Кристиян Николов. Видяхте и кадри по Нова телевизия от момента, в който веднага се извежда, буквално часове след като беше станала ясна окончателната, потвърдена от Върховния касационен съд присъда, как е изведен и предполагаме вече настанен в място за изтърпяване на наказанието. Адвокат Менко Менков е в студиото. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Имахте повод и пред колеги вече да коментирате, че това, което се случи, представлява пробив. Да кажем защо и въобще употребата на наркотик и сядане зад волана от тук насетне след тази присъда създава ли възможност за съдебна практика различна от досегашната? Абсолютно важно решение на Върховния касационен съд, в което единственото решение за последните 33 години, ако ги разделяме от началото на прехода до сега, цитирано и в това решение на Върховния касационен съд, е през 1995 година, когато за подобен случай, при наличието на много утежняващи фактори, има произнасяне на присъда за евентуален умисъл. Прави чест и на наблюдаващите прокурори от първоинстанционната Софийска градска прокуратура, Кочуев и Банков, които повдигнаха, осмелиха се да повдигнат обвинение за евентуален умисъл и го поддържаха пред първоинстанционния съд, както и на колегата Джамбазов, който пред Върховния касационен съд също го поддържаше. Защото в последните десетилетия самото държавно обвинение изостави практиката да повдига обвинение при форма на вината евентуален умисъл, и при това положение съдилищата бяха предпоставени да не могат да се произнасят има ли или няма евентуален умисъл. И всички присъди, 99,9% от тях, вървяха с обвинение за непредпазливост и съответно по този начин признаване на вина, когато тя съществува във водача. Сега каква е ситуацията? Ако съм взел наркотици и се чудя дали да седна зад волана, какво е новото, което трябва да си помисля? Новото е, че това решение, според мен, значително добре ще повлияе като генерална превенция върху поведението на водачите на моторни превозни средства. И всеки трябва да се замисля, да управлявам ли МПС след употреба на наркотици или да не управлявам, защото ако управляваме, възможно да ми повдигнат обвинение за умишлено деяние и съответно наказанието, което е предвидено за законодателя в наказателния кодекс, е значително по-голямо. Каква е разликата в единия и в другия случай? В единия случай е от 5 до 15 години лишаване от свобода, в другия от 10 до 20 или до животен затвор. Влизаме в хипотезата за от 10 до 20 или точно до животен. Ако настъпи смърт на пътя и съм шофирал след употреба или под въздействието, понеже този нюанс е важен в определени ситуации. Този нюанс е изключително важен и не бива да обягва от вниманието на законодателния ни орган, Народното събрание. И аз апелирам народните представители да изоставят единствено и само популистските виждания за увеличаване непрекъснато на размера на наказанията, тъй като те са увеличени до безкрайност и дори тези, които са предвидени за престъпления по непредпазливост, в определени случаи надвишават тези за умишлени деяния в престъпленията против личността, а тези против транспорта са значително завишени. На общо събрание на наказателните колегия на Върховния касационен съд още преди 4 години отправи искане към Народното събрание да разграничи тези два момента. Управление на моторно превозно средство след употребата на и под въздействието на наркотични вещества. Дайте пример, за да ви разбера по... Примерът е... Добре. Ще ви дам елементарен пример. Да речем, най-слабия, така наречено на просто царски език, наркотик, да речем марихуаната, който всички знаем масово се употребява, особено от младите хора. Съберат се на студентския празник, напавкат се с марихуана и след 10 дни спрат някого, над него ще му отчете, тъй като марихуаната остава най-дълго в организма. Но след 10 дни този, който е употребил преди това, вече не е под нейното въздействие. Докато ако непосредствено преди управлението на моторно превозно средство се употребяват кокаин, хероин, метамфетамини, дизайнерски други, фентанили, тези, които са съвременните силно въздействащи вещества, то тогава човекът е непосредствено под въздействието на наркотични вещества. Да не говорим за несъвършенствата на така наречените драг-тестове, които в много случаи дават фалшиво положителни тестове на употреба на различни медикаменти. Да, показвали сме такива случаи. По различен начин вие сте показали много такива случаи. И не на последно место в България изследването на кръвните проби се случва единствено и само в една лаборатория. Нали си представяте, че физически и технически не е възможно това нещо да се случи бързо, а лицата, които имат фалшиво положителни проби при първоначалния тест, месеци наред са лишени от право да управляват моторни превозни средства.
Лишени да. Са от моторни превозни средства и в последствие се възстановява по обратен ред неща. На мен ми разказваха и ужасен случай, при който водачка 11 пъти се опитва да даде на дрегер проба. Не става. Очевидно машинката не сработва. 11 пъти вече надува, но ще припадне от липса на, и на въздух. И накрая в графата полицаите записват отказва да даде. Машината не работи. Не може да не работи. То е немско това устройство. Отказва да даде, има само 30 минути да стигне до болница, конкретна да даде проба, но това е друга тема, ние ще я дискутираме по-нататък. Искам да ви върна към, накрая към случая с Милен, заради който ви поканихме. Вие дадохте ли си ясен отговор, разбрахте ли извършителя какво точно е станало, защо не е намалил скоростта, защо не е натиснал спирачката? По делото няма ясен отговор, защо не е натиснал спирачката. Защото неговата защитна теза е, че той неосъзнато е употребил наркотични вещества. Какво имам предвид? През цялото време той твърдеше, че е пил някакви чайчета, отвари, пасти за зъби, успокоителни мазила и други подобни, което беше напълно опровергано от всички доказателства по делото и е доказано, че той е употребил три вида наркотични вещества непосредствено преди извършването на деянието. Но формата на вината, за която Върховният касационен съд постанови окончателното решение, евентуален умисъл, не изисква непременно да има мотив за извършването, а мотивът и признаците, които са относими към него, са относими към пряката цел. Тоест, какво е целял той и какво е в случая, ние считаме, че той е разчитал, че ще има някакъв шанс, някакво провидение да светне зелен сигнал на светофара, той да избегне удар, но той не е направил абсолютно нищо, изцяло зависещо от него при технически изправяне. Той си е въобразил, че ще стане зелено, че Милен ще тръгне, че и той ще може продължи. Да мине отстрани и ще продължи и така нататък. Което е невъзможно при движение с 99 км в час в тази градска част и при абсолютно спрели автомобили и на практика задръстено кръстовище. Така че той е допускал настъпването на престъпния резултат и се е съгласявал, примирявал се с него. Има истории, при които както и да завършат дори правосъдието да въздаде 9 години в случая, чувството за справедливост не може да бъде. В случая трябва да сме удовлетворени и чувството ни за справедливост в този момент трябва да е достатъчно изпълнено заради именно този пробив за последните 33 години и Върховния касационен съд заслужава адмирации за това, че постанови решението си при форма на вината евентуален умисъл, който ще отприщи по-нататък и другите съдебни състави. Да. Просто когато го няма човека... Да, ние се познавахме много добре с Милен Цветков. Никога няма да можем да говорим, както всеки друг загинал при пътно-транспортно происшествие. Затова трябва да сме по-внимателни и старателни при управлението на моторните превозни средства. Коментар на адвокат Менко Менков. Много ви благодаря. Да видим следващите решения на съда, които чакат много тежки трагедии, чакат своята справедливост и развръзка в съдебна зала.